Когато прекрачиш прага на едно жилище, първото нещо, което усетиш, е миризмата. Направихме две неща за този апартамент. Гарсионера в Младост 1, в ЕПК сграда улица Иерусалим, до Фантастико. Първо, пребоядисахме целият апартамент, освежихме го, след което го почистихме професионално с помощта на Бонанза Бачовски и с минимални усилия и средства продавача плати около 2200 евро. Имота изглежда по възможно най-добрия начин и е готов да излезе на пазара. Ще ви държа в течение и ще ви кажа за какъв период се е реализирал този апартамент. Повечето хора биха си казали, той новия собственик ще си пребояди с стените, новия собственик ще си изпере дивана и ще почисти имота. Обаче сега, ако усетите как ухае този апартамент, ако видите прозорците напълно почистени, както се казва, да направим каквото трябва, пък да става каквото ще. Аз съм убеден тук в крайния резултат. Тези от вас, които имат интерес за подобно жилище, могат да ми се обадят още днес.